С пълна убеденост се включих в този инициативен комитет по простата причина, че бях възмутен от отказа на управляващите в момента да дадат правото на суверена да се изкаже по въпрос от общо национално, от много важно обществено значение. Действително, аз съм един от участниците в протестите срещу това управление от самото начало. Тенденцията на управляващите да не се съобразяват, да остават глухи към гласа на суверена, е трайна тенденция, която бе проявена по възмутителен начин, тъкмо когато управляващите започнаха кампания срещу този референдум. Тогава аз реших, че мое задължение действително е да направя онова, което закона позволява, а именно да участвам, да организирам, да менажирам според възможностите си събирането на тези изискуеми от закона 500 000 подписа, които да принудят управляващите да се съобразят с гласа на суверена. Сетне, аз мисля, че провеждането на този референдум ще позволи промяна на изборната система в посока, която за в бъдеще ще ограничи най-малкото възможността правителства на малцинствата и на безпринципно сключените коалиционни споразумения между партии, спечелили по-малко от необходимото количество, да ни управляват и поради тази причина да предизвикват граждански протести. Колкото повече време минава, обаче аз си мисля, че този референдум ще има едно голямо значение и за бъдеще. Защото в България започват много тревожни процеси. Започва едно политическо инженерство, създаване на партии в епроветка, създаване на партии на базата на информационни монополи. Започва запълването на политически ниши от същински олигарси. Започва деструктивиране въобще на политическото пространство в посока, която започва тревожно да ми напомня за състоянието в авторитарна Русия, където има, както знаете, една управляваща партия, една квази-опозиционна комунистическа партия и една креслива популистко-националистическа партия на Жириновски. Изглежда, ние вървим натам. Ето защо изборните правила в страната трябва да се променят. При това трябва да се променят все повече, съм убеден в това, в посока такава, че повече хора да участват в избирането на управляващите в тази страна. Крайно опасно е това, което става в страната. През февруари определени граждани протестираха срещу монополите. Днес ние нямаме нито един разграден монопол. Вместо това имаме съграден един отчетлив монопол в информационната сфера, който може да инженеризира публичното и политическото пространство. На това трябва да се противодейства. Закона ни позволява да противодействаме на това, като приканим суверена да промени изборните правила. Въпросите, за които ние събирахме подписи, предполагат както отговор да, така и отговор не. И тук ще допълни професор Близнашки, една от основните спекулации по времето на събирането на подписи бе и тази, че въпросите са навеждащи, сиреч,
Въпросите са такива, че едва ли не изискват отговор да и на трите от тях. Ако вие препрочетете тези въпроси, вие ще видите, че те са така зададени, че на тях много ясно, лесно и отчетливо може да се отговори както с да, така обаче и с не. Още от сега ви казвам, че лично аз, например, няма да отговоря и на трите въпроса с да, защото имам съображение по тези въпроси. Така че гражданите могат да променят изборните правила, могат да го направят по един или по друг начин и ако участват в този референдум, ще помогнат процеса на политическото инженерство под диктата на монополи да бъде по някакъв начин ограничено, ако не и прекратено. Партия не е мръсна дума. Партиите не са мръсни организации. Те са съвършено законни и логични в една демокрация. Когато се събират подписи за референдум, партиите предоставят своята инфраструктура и в това няма нищо лошо, нищо необичайно и нищо нелогично. Тъкмо партиите разполагат най-добре с инфраструктура, за да общуват с гражданите. Ние сме университетски преподаватели, ние не сме менеджери и политици и поради тая причина не бихме могли да разполагаме с такава инфраструктура. Както ГЕРБ, така и реформаторския блок, така и формиралите се около протестите през лятото граждански организации вече разполагат с подобна инфраструктура. С най-добра инфраструктура разполагат партиите. В този смисъл аз ще бъда напълно откровен. Ние благодарим на партиите, които ни предоставиха своята инфраструктура. И ще повторя това, което каза моя колега професор Кьосев. Няма никакво доказателство от тези подписвали се на тези маси, кой за кого е гласувал и за кого смята да гласува. В бланките нямаше графа, в която да записва партийната принадлежност на подписалия се. Ето защо спекулациите трябва да престанат. Вие разбирате добре, че всички партии, поради това, че са в политическо състезание, се опитват по някакъв начин да си присвоят гражданската активност. Но вие сте зрели и логични хора, наблюдатели на политическия процес и трябва да сте наясно, че няма начин да се верифицира кой колко подписи е събрал, кой какви, чии политически подписи е събрал. Така че нека да сложим най-сетне точка по този въпрос. Разбира се, че управляващите, които от самото начало се обявиха против този референдум, ще се опитват по всякакъв начин да го провалят, да извършат деструкция. Ваша задача на медиите е да следите и диагностицирате техните действия като злонамерени. Защото над 570 000 български граждани са се подписали, че искат да отговарят на тези три въпроса. Ако вместо на тях им бъде предложено да отговарят на съвсем други въпроси, това освен, че ще бъде на границата на законното, ще бъде и дълбоко политически неморално. И тогава много се надявам вие да реагирате. По същия начин, както се надявам да реагирате на всички софистицирани и злонамерени усилия, проверката на тия подписи да продължи твърде дълго. Тя може да бъде извършена много кратко. Ако го направят, това ще означава още веднъж, че ще признаят, че откакто са дошли на власт, те въобще не се държат като представители на суверена, а като хора над суверена. Точно в последните дни много трябва да внимават политици, които забравят, че са представители на суверена, защото суверена може да ги накаже, както наказа управляващите, самозабравилите се самоуправляващи в Украина.